Какво му правите, бе? Баски. Няма фен. Големи са като коркови шапички. Дебилината му. Не, какво прави? Най-много харесва по дебилината му. Дебилината му. Гава отпараш. Ще е там. Гавума! Сега ще се загуби. Лан директор! Какво е ли? Али, чупа, бе! Бързо си, баби, учиш ли в Америка? Барак Обама да видят. Опа. Дарай, мама.